Събера писарите от всички канцеларии да пишат бюлетини. Ще ги накарам цяла нощ да пишат. Нашите бюлетини ще ги свиваме във вид на муски. Ючки шили. Тъй, ючки шили. Трябва да пипнем някои от техните бюлетини. Да им видим каква е хартишката и как ги сгъват. Ще накараме нашите писари да напишат 1000-2000 бюлетини на тяхната хартишка, ама с наши имена. И голям геол си, Майганьов, как си ги изучил тия пущени на пръстите? Хубава работа! Че защо ми е името Ганя Балкански, ако никому ми е това за да яде? Ти, господине мой, значи, кажи ми когото щеш да те избира за депутат, ще го избира. Едно магари ми тури за кандидат. И магарито ще избира. Само ми даваш 1000-2000 лева. И околиския. А то не е кой знае каква голяма работа. Пък аз, братко мой, да ти повикам униемите синковци от коли въже. Да извикам 40-50 души прангали. Да ги положа аз по 4-5 кръчми, краищата. Да им туря по една ока вино на главата и да им извикам Абагалам! Да живее България!